А напротив, и друго, знаеш кое? То няма много общо. Нали си Мгм. чувала думата people pleasing? Да накараш хората ам, да правиш така, всичко, нали, против твоята воля, ако щеш, за да се чувстват те добре. Мгм. Ти Обиден, плизаш, да да. ги караш да им правиш, примерно, за да одобря, ти да ме одобриш, да ме харесаш, ако щеше с родители, това е много често. За да ме хареса майка ми, да ме хареса еди кой си, аз почвам да правя всичко, което може и да не искам, ама защото те го искат да им се харесам. Да По този угаждаш. начин, Да угаждаш на хората, да. да, въпреки че аз не искам, вътрешно не искам да съм там, нали, на оная беседа. Вътрешно не искам да правя това или онова. Или вътрешно не искам да имам сексуален контакт с еди кого си. Но го правя, защото той ще ме харесва. И защото те ще ме оценят. Или защото като отида на една семейна сбирка, където не мога да ги понасям, ама трябва да съм там, защото те по-ще кажат, браво, ето, виждаш ли, моята дъщеря е еди какво си. Луп си на търкалета, защото първо, че на никой не му пука особено, а аз като отида с лошото настроение става по-зле. И ти никога, като не обичаш себе си, не можеш да сложиш границите си, да кажеш, аз всъщност това не искам да го правя, защото не се чувствам добре и казваш, заявявам себе си, ми не, всъщност няма да дойда, защото ами не се чувствам добре. Няма нужда да лъжа, защото съм болна, нали? Просто ми не искам, не се чувствам добре в тази компания.